Аз съм Петър Поп Ангелов, скиор. Приска да започна от самото начало на хижа Мусала. Първите стъпки на ски с баща ми, с целия самоковски отбор. На 2 години 11 месеца съм стъпил на ски. На 30 метра от хижа Мусала. Това беше моето прохождане. Баща ми си поставил за цел да ме прави скиор и аз тогава не съм разбирал какво е тежестта на долна ска на тялото и за лоша срало. Ние просто мучиха да хода с ски, да се обръщам. И оттам вече започна спускане към върховете. Мечтата ми беше да стана скиор от световна класа и баща ми така ме подготвяше психически. Как да напредвам в техниката, за да мога да изправям другите. Нали? По-рано излизам на ски, по-късно се прибирам, режим на това концентрация и то всичко се съчетава в една така обща цел и по този начин ти почваш да напредваш. Таланта като не се развива, все едно го нямаш. Аз не обичах да се разсейвам, както сега тези младежи, които карат с компютри, с GSM и тогава нямаш такива работи. Всичко беше на основата на ски, почивка и пътуване. Концентрация. Даже аз учех немски на лифчета, думите ги учех на лифта. Това бях известен, защото ме питаха моите колеги как си учил немски в училище. Викам, аз учех, викам на лифта и в хотела. Има хоби към музиката, правих записи на касетофон с касети на времето. И учех немски и помнях вратите. Рисувах на лифчета за паметяване на славома, както е. Затова сега имам навик да помня много цифри и номера. Аз помня, може би, 200-300 GSM на Исус. Тогава разбрали ли всъщност какво означават ските? Тогава не знаех, че е алпийските страни. Не чувал съм за австрийци, швейцарци, италианци, че това е родината на ските. Нали, скандинавските страни, плюс Швейцария, Австрия, Италия. Само съм чул от баща ми, че са най-добрите скиори били. Но как ще ги побеждаваш, вече е друг въпрос. И как ги побеждаваш? Карах малко по-бързо от тях. Целта ми беше да бъда в топ 10. Никога не съм казал, че днеска те са непременно втори или първи. Първи път, когато станах европейски в Швеция, в Геливара, 76-та, баща ми мина през оградата като директно от кеф, не да ме прегърне. Не може да повярва, че истина, но то така е в ските, винаги е за малко. Тези 6 втори места, които имам, са винаги на много малко от първи. Това. Обаче или падам преди финала, защото много рискувам, или примерно друг ме бие с стотните в ските, знаеш. Разликата в една секунда са по 10-12 човека. 79-та година в Мадонна Дин Капилио водех на Стенмарк 92 стотни. Втория марш и 5 върти при финала, кон между краката и паднах предно салто. Това си го спомням, не можах да спа 2 дни след това. Баща ми не знаеше, много беше кофтите. Това беше един от най-гадните ми дни в живота. Мадонна Дин Капилио. 12 декември 79. Как се преодолява? Слушаш музика в хотела и като караш ски се разтварваш и го забравяш, като мине една-две седмици. Остава спомена, че си бил първи мач първи. Даже Стенмарк каза, вика, моралният победител, вика, е Поп Ангелов. Това се едно да вложи в футбола на другия отбор с 3-0 и да загубиш. Първото голямо впечатление беше, когато 66-та година състезание на червено знаме. Това беше квалификация за Купа Тополино, световно първенство за деца. Това беше много голямо преживяване, тъй като ме наградиха с купа тогава и това беше... Се чувствах много горд, въпреки че на 7 години не мога да прецениш какво е чувството, нали, да си шампион. На Купа Септември, че имам победа над Пепи. Тогава като финиширах долу на финал, баща му се скара и му направи забележка. Червено знаме го карахме като деца, както се казва термина, шус от пъта надолу. И долу той, който държеше чайната, бай за шкени, даваше по един шоколад крава, който се пусне най-долу, най-първи стигне на финала. След това, 67-ма в Италия, световно първенство за деца, там карахме с такива едни бай слави ските, самоковски ски, много странни, с винчета отдолу и много странно ни гледаха италианците. В Штатите, второ место на световната купа на финала в ЕЛ, ми подариха 8 кг шоколад. Аз го носих по аерогарите на връщане и те ме етапиха хората. Викате, и какъв красив макет. И аз си казвам, това е шоколад, не е макет. Другия куриоз е, аз може би поставих рекорд в самолета с ръчен багаж, 40 кг чанта с 8 купи. И стюардесите казваме, това не може да го вкарате вътре в самолета. И аз викам, това са купи, не може да го дадем, защото ще се щупат. И специално капитана дойде на австрийската авиокомпания, дойде при това, нали, прегледаха купите.
Питаме за колко време? Викам за един месец. Съм ги спечелил. И беха много впечатлени. Едва ли някой е вкарвал 40 кг ръчен багаж в това? 77, мисля, че беше ли 78. Пепи стана европейски в италианския курорт Фолгарида. Те поне пътуха с западни коли, знаеш, там 70-те години, а ние с Ласка във Вал д'Изера една година беше минус 30 градуса и колата не може да запали. И се събра целият хотел да бута Ласката. Тя като замръзнат, знаеш, маслото, това Ласката и се едно буташ рейс. И на връщане, естествено, Пепи не очакваше. Имаше прогнози да стане, нали, европейски шампион, но като стана, ние нямаше с какво да се приберем и естествено хванахме влака с по 6 чифта ски, този багаж, а няма да го забравя никога. Ските ги сложихме в тоалетните на вагона, а ние стояхме прави до София. И беше голям етап. И по граници, като минаваме, са ни проверявали, не се пак пътувахме с визи. И като видяха Ласката, и аз им казвах, викам, с тази кола са спечелили руснаците Втората световна война с такива коли. Те пробват, натискат ламарината. Най-много ми харесва, че е много земен. При него няма изобщо това фалшиво надуване, което го има при много хора, които пък изобщо нямат право да се надуват. Аз влязох в топ, топ 15 в световната купа и дадоха фирмата колите, дадоха една кола, така комби. Пътувахме с нея, тогава Ласката мина малко в пенсия и тогава напреднахме в така европейското си развитие. Когато започнахте с баща ти, този тандем, каква цел си беше поставил той? Неговата стратегия за подготовка на тренировки, на състезания, аз го усещах като юноша, че всичко беше програмирано. Той носи по 10 чифта ски, вечер ги сваля баща ми, точи кантове, сервиз тогава нямаше. Вече като станах в парите 15 франклистата, вече дадоха спални сервиз известно време и той малко така намали работата, но по принцип е много пътуване. 2 дена Швейцария, 2 дена Франция, 3 дена се връщаш в Италия да караш и между това правиш състезания. При него нямаше отпускане да ходи да пие бира с други треньори. Той си легаше рано, мислеше за ски, пишеше програми с месеци напред, всеки ден какво ще се прави. Едни ски за тренировка, едни за състезание, според твърдината на пистата. Много е сложно. Ако не ги изгубиш някъде по пътя ските? Една година на магистралата между Избрук и Мюнхен изхвърча кашона с дрехите. Половината екипи ги събраха колите зад нас и ни ги спрехме на една бензиностанция и ги носят яките грейки. Беше голям етап. 2 чифта ни откраднаха в Швейцария. Баща ми отиваме с кьорната с негови приятел, известен специалист на пистите, Костадин Коцов. И оставяме ските в една скьорна. И Коцов вика, това хотел, че вика, много тук има такива гастарбайтери, вика, много съмнително да нас не бъде. Вика, това да не е България, вика, ще вземе тук ски, след 2 часа отива да ви прави ските, да ги няма. А кое отличаваше Пепи от другите скиори? Стила му беше изключително негова запазена марка. Тогава се караше с събрани ски, много красив стил. Това го отличаваше от другите. Преди няколко години един българин, такъв възрастен скиор, ми говори зад, вика, имате, викам, доста добър стил, вика, се едно цял живот си карал ски, вика. Викам, само 52 години. Рядко се среща такъв човек, трудолюбив, много скромен. 7 години бях в топ 15, след това не се контузих далака. Спомни си, че не си дойде на време и вечерта късно пристигна помощник треньора им. Той всъщност ми каза какво се е случило тогава с него. Връзката с сестри беше нещо много трудно тогава. Спомни си, че като му звъннахме, него нямаше в стаята. Да, си представях, че той лежи, нали, че не е добре. Той обикаляше по коридорите, че той не може да седи на едно место. И си спомни, че като се прибра, най-рогарите го чакаха много журналисти. Той просто разбута всички, беше много жълт, слаб. Само ме хвана и се качихме в колата и първите си ми се прибрах. И вече напуснах първа група, защото вече като не караш 2 месеца стълно да купи, те другите ти изместват. Като знаеш колко труд си дава и колко напрежение и всеки чака от тебе да си винаги в тройката. Как се запознахте с Зоя? Датата 7 ноември на нас е много фатална. Ние се запознахме на 7 ноември. Инициативата беше от страна на Пепи изцяло. Той ме преследва 2 години почти.
Тя Зоя беше чула за мен като име, но не ме познава тя. Когато се запознахме с него, аз отношение към ските много не съм имала. По-различно е било отношението ми към скиорите. Нали? А първо като човек съм го възприела. Аз бях още малка, 10-ти клас и нямах така отношение. Даже се притеснявах от това, че има някакво внимание към мен, че той е по-популярен, че много така, момичетата много го харесваха. Това малко ме дистанцираше от него. 2 години по-късно станахме приятели на 7-ми. На 7 ноември се запознахме, на 7 ноември на една сбирка тръгнахме вече заедно. Този ден не се разделихме с него. И не знам как се придадох. Може би дойде времето, когато аз вече бях готова за такава връзка. Всеки взима от другия по нещо и се прави, как се казва, 2 в 1. Тогава се получи химията между нас. Изведнъж не е трудно да се живее с скиор. С Пепи е много лесно да се живее. Защото тя е философ, не е скиор. Философията помага по принцип да гледаш широко на нещата. Тя дава такава една много чисто поглеждане към нещата. Да се отделят шлаката от доброто. Обичаш да казваш, че си мечтал за 2 момичета. Обичах така, викам момичета, викам с кадрички, викам да карат ски, нека си. Зо, викай, каквото дойде, викай, то това е живота. Никой не става, не знае каквото иска 100%, но аз лично исках 2 момичета и така стана, за щастие. Те са много привързани към баща си, имат много силна връзка с него. Нашата стратегия с Зоя беше да не ги правим състезателки. Викам, няма да ви правя състезателки, защото е много сложно и напрежение. Петра е студентка в Холандия, интериорен дизайн. Даяна е в София. Голямата дъщеря идва на горе-долу на 2 седмици да кара ски събота неделя. Малката 2 пъти в годината. Това е живота. Всеки си гони задачите и... Помагаше на страшно много хора. С каквото можеше помагаше, никога не чакаше ответ. Това е най-хубавата му черта. И сега си е такъв. С всички много приятелски настроен, никога не е бил такъв дистанциран от хората. Той става даже все по-приказли във времето. Аз по-замълчавам, той повече говори. В колата, като пътувам за София, примерно за чужбина, само с Зоя слушаме джаз колата и фънк. Или смут джаз, тия, които са инструменталните. Това ми е любимата музика и много ме разтварва. Комбинация, ски и музика, това е най-хубавата. Последно, за какво мечтае Петър Копан? Да сме живи и здрави, тук семейството, да караме ски, да работим и това е. Другото ще се справим.